извън бюджетните сметки и фондове към 31 декември миналата година, както следва: по прихода 314 662 лева, съгласно приложение на 3, точка 2.2 по разхода 314 662 лева, точка 2.3 по прихода разплащателна агенция 6 милиона 978 501 лева, съгласно приложение номер 4. И по разхода 6 милиона 978 501 лева. Даден е подобен отчет. Доклада само ще ви е приложен най-накрая в папката. По-голямата си част да се запознае. Госпожа Марина е на разположение. Ако имате някакви въпроси или ако желаете, аз да ви зачитам доклада. Аз още не много широко го коментирахме на комисия. Имате думата за въпроси към финансиста на общината. Няма. Да, господин Фафов. Така, първото питане е залагането на процент върху брутната заплата за СБК. Как се изразходва средствата? Този процент, който се залага до момента. Първото питане. Второ, другото финансиране. Какво включва и начините за изразходване на средствата? Това друго финансиране. И третото питане, преди две заседания задавах въпроса какви са задълженията на община Сапарева към фирми, тъй като се чуват разни неща, но истината за сега не знае каква е. Бях предложил да има един конкретен отчет, кои фирми имат да получават средства от община Сапарева, за кои обекти става въпрос, подробна, тъй като това трябва да се знае общинския съвет. Благодаря. Господин Фарфаров, това е отчет за 2015 година. Не е значение, точно за 2015 става за следваща година. Не. За 2015 говорим какви са задължения, не за 2016. Не, понеже преди това задавахте други въпроси. Госпожо Маргина, разбрахте ли въпросите? Да, въпроса за отчитане на фонд СБКО е 3% върху фонд работна заплата, който се изразходва по решение на Общото събрание на колектива. И до сега има протокол за 2015 година, има как да се разходват средствата и са разходвани съгласно решението на Общото събрание на колектива на общината за 2015 година. Относно неразплатените суми има направена справка. Не знам каква по-подробно искате. Ако трябва по фактури да ви се извади, на този етап не мога. На заседание искате за одобрение, за разглеждане, как? Не ви разбрах. Как искате справка? Една справка конкретно да се дознава общинския съвет какви са задълженията на община Сапарева към фирмите. Към фирмите. Добре, на по-късен етап ще ви бъде направена справка за задълженията на фирмите. Другото финансиране, какво включи начините на изразходване? Друго финансиране. За кое финансиране? Точно конкретно кажете. Там има суми, които са заложени. В докладната ли? Страни си го написал, без да конкретизираш. Кой пара е много са, разбира се, малко по-конкретно. Другото финансиране точно къде е? Ще ви бъде направена подробна справка. Добре, за другото заседание. Добре, друго финансиране. Ще уточните коя точно сума да коментираме. Аз ще запиша частта си за капиталови разходи и задълженията са над 1 600 000. Но не мисля, че поименно на фирми или договори е нещо, по което трябва да се вади на публичен показ. И все пак въпрос ще засегнем някой, който е бил също в управлението. Дали е морално или не е морално, пък дали закона позволява, също е въпрос на коментари, на дебати, може такава справка. Пак на закрито заседание. Да пристъпим към гласуване. Аз имам
Слушаме господин Кръстев. Значи прави впечатление, че на предвидените постъпления от туристическия данък е 60 хиляди, а некъде изпълнението е около 30%. И това не е за, конкретно за миналата година, ами просто и другите години. Дали се предвиждат някакви мероприятия да се събират по... Защото летото знаем всички, че няма места за настаняването. Благодаря, господин Кръстев. Ние сме предвидили, не само сме направили необходимите действия, писмено са уведомени всички собственици на хотели и на къщи за гости, че дължат туристически данък не само за 2015 година. Провеждахме среща, знаете, с предстоящото световно първенство през септември тази година и пак им напомнихме на представителите на туристическия и хотелиерския бранш, така да се каже. За жалост, действително е много малка събираемостта и тази година, не само предходно. Въпрос на желание от голяма част от тях и от хотелиерите. Аз нямам нищо против, ако искате заедно целият общински съвет, така и така ще ни се наложи да правим организация на предстоящото световно първенство, да си направим една среща, не само аз и вие, да ги попитате в очите представителите на бранша, защото все пак са минимални сумите, действително. Така че благодаря ви за въпроса, но изпълнението към момента е както миналата година, някъде около 30% от това, което е година. Други въпроси? Да пристъпим към гласуване. Поименно. Господин Тодоров. За. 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 Метечи. За. Кръстев. Герсен. За. Господин Фарфов. За. Пехливански. Да. Господин Николов. Да. Господин Караск. За. Михайлов. Господин Андреев. За. 13 гласували за. Решението се приема. Следващата доклада относно годишния отчет за състоянието на общинския дълг за миналата година, основен член 21, алинея 1, точка 6. Това е коректно решението, да си приемаме годишния отчет за състоянието на общинския дълг за 2015 година, съгласно приложение номер 1, което е в табличен вид на гърба на докладната. Знаете, че има два кредита. Един е към фонд ФЛАГ, един е търговски кредит. Достатъчно ясно и добре са описани. За подробности може към госпожа Марди. Общия размер на разплатените до сега средства е 388 675 лева, от които по главници се извадих 351 378 лева. Лихвените плащания са 14 897 хиляди лева, таксите са 2100 лева, инвестиционния кредит е размер лихвения процент 7% точно, а базовия лихвен процент на фонд ФЛАГ всички знаете, че е 5% и една надбавка до 3%. Мисля, че едно от решенията беше необходимо това съфинансиране за изграждане на топлопровода, ако не се лъжа. Кредита беше теглен пред управляващите. Обслужваме тази година редовно, така че няма посрочени плащания или забавяния. Пристъпим към гласуване. Господин Тодоров. За. Да. За. За. Да. Чистки. Кръстев. За. Господин Фарфов. За. Да. Господин Никол. Да. Да. За. За. 13 гласували за. Приема се проекто решението. Следващата по една записка. Номер 7 от дневния ред. Господин Гелев. Или М50-1 относно учредяване право на пристрояване без провеждане на търг или конкурс. Правилните основания са пред вас. Заявителя е Румяна Ангелкова, Гален град Сапарелване, с управител Румяна Димитрова Ангелкова. Предлагам Общинския съвет да вземе следното решение. Допълва годишната програма за управление на имоти общинска собственост за тази година, приета с решение 3 по протокол 5 от 28 януари тази година, както следва. В раздел 2 право на строеж колона номер поред се добавят
Номер 1. Пристрояване с гърната застроена площ 55 квадратни метра на ЕП Румяна Ангелкова – Галин. Няма да ви зачитам документите, касаещи регистрацията, адреса. Запознали сте се много добре, става въпрос за новата пицария в района на моста на река Радовец. Непосредствено близо до центъра. Точка 2. Общински съвет Сапарева баня дава съгласието си да бъде учредено право на пристрояване с сградата застроена площ 55 квадратни метра на гореспоменатата фирма с площ 70,47 квадратни метра. Точка 3. Приема пазарна цена. Тук вече искаме да чуем мнението на комисията. Ще изчетем точка 4. Вече Общински съвет определя продажната цена. Мнението на комисията да чуем относно цената. Налице са инвестициите, молба за явление, акта за частна общинска собственост. Господин Тодоров. Мнението на комисията е, че цената е ниска и я завишава цената до 150 лева без ДДС, тъй като срещу това място е имало търг за друго место, което е продадено на около 300 лева. И мислиме, че е нормално ден на половината не е продажба, а е отдаване отстъпено право на строеж. Квадратен метър, така? Да. Аз не слушах преди мнението на комисията ви кажа нещо, но обърнете внимание на факта, че пицарията се стопанисва не от управителя, от сина и Радостин Ангелков, който много добре знаете, момчето не чува, инвалидите, не лежи на гърба нито на общината, нито на държавата, гледа се справя сам с живота. И в един момент, вместо ние да помогаме на такива хора, да не така ще му попречим. Плюс това е местен, развива някакъв бизнес, би трябвало да подпомагаме местния бизнес, древен бизнес. Да помислим върху този въпрос. Ние подпомагаме. 300 лева е било цената за продажба. Да ние я даме на търг. На търг. Да даваме 50%. Ние я даме на 50%. Ако искате, да подарим, няма проблем. Кажете си. Добре говорим за подаряване. Господин Фанфов. Няма да влизаме в такива презентации. Действително трябва да се помага на всички. Сега само като едно допълнение към това нещо. Вчера то се споменя на комисиите. Разбира се, че 3 метра от реката де-факто не може да се продава, а де-факто те могат да си го ползват. Некъде по моя преценка около 30 квадрата допълнително могат да се ползват, което е плюс това нещо, което е, нали, като то така не ще се ползва. 3 метра отстояние от реката се разбра вчера, че няма как да го проведем, тъй като си има изисквания. Така че мисля, това е нещо, което помага допълнително. Около 30 квадрата допълнително може да се ползва. Просто като допълнение. Благодаря. Други предложения? Тъй като имаме само една предложена конкретна сума, останалите изказвания са като забележки. Няма предложена сума, имаме само една. Ще гласуваме само нея. Така че който е съгласен да промениме точка номер 4, която е записана Общински съвет Сапарева баня определя продажна цена от 92 лева. Тук е записано 92, тъй като това е оценката, пазарна цена на оценителя. От 92 да бъде променено на 150. Моля да гласува за тази промяна. Въздържали се 3, против 1. 9 гласувани за, 3 въздържали се, 1 против. Така че променяме цената в точка номер 4. Сега да приемем
проекто решението, т.е. да гласуваме на приемане, евентуално. Поименно господин Тодоров. За. Госпожа Ранова. За. Господин Медведчински. Господин Кръстев. И аз съм за. Господин Фарфоров. Господин Пехливански. Господин Николов. Да. Въздържал се. Господин Андреев. Въздържал се. 11 гласували за, 2 въздържали се, решението се приема. И желал само аз да добавя, знаете, че преди 2 сесии ни се наложи, взехме решение за продажба на общински имот, действително, но като базова цена беше приета последната сключена сделка в района на община Сипарева баня. Точно до банята бяха частни собственици, закупили от други частни собственици имот в размер точно на 200 лева и Общинския съвет определи продажна цена от 200 лева. Така че мисля, че няма основания за манипулация на общественото мнение, че някой ще търпи обществен ущърб или някой ще ощетиме, при положение, че там сделката е сключена за над 300 лева, пак за отстъпено право на строеж. И не би трябвало така демагогски малко да поставяме нещата. Касае се за търговия, а не за други дейности да извършва някой човек. Мисля, че нещата са равнопоставени за всички. Ако трябва социална дейност, може да се мисли нещо, но при търговската дейност мисля, че не е толкова съществена, а в момента цената е точно на 50% от сключената предишна цена. Благодаря, господин Генов. Следващата точка от дневен ред номер 8 и Д56 от номерацията на деловодството. Давам думата на господин Кмет. Интересна следващата точка. Коментирахме снощи на комисиите за прословутия спешен център. Знаете, че получихме писмо, което касае вече отмяна на старото решение на нашия общински съвет, в което поставяхме определени условия към Министерството на здравеопазването относно какъв да бъде статута на имота и да не би да го изгубим, ако не се изгради с този спешен център. Получихме допълнително, че по същия начин може да вземем решение с устъпено право на строеж върху въпросния имот в квартал Дюргево. Затова обменяме това решение и следващото решение ще да вземем с учредяване на безвъзмездно право на строеж. Само ще ви кажа, че все пак програмата още не е стартирана. Документите не са разглеждани. Така че натиските, които търпехме в миналия общински съвет и в началото на този, Беше много успешно. спешните работи се оказаха като постигнаха така бързо. В крайна сметка решението, което ще се приеме, е абсолютно също, което трикратно беше представено на вниманието на Общински съвет и трикратно нямаше необходимо. Коментираме го само единствено, господин Никола, по вашето предложение, да не стане така, че едва ли не ние изнудваме Министерството на здравеопазването, че им поставяме условия с цел, разбира се, да си запазим имота, ако не се осъществи проекта. Така че отстъпеното право на строеж, точно това касае, да не са тези допълнителни условия от наша страна. Благодаря, господин Пете. Който е съгласен да бъдат на решение номер 69, моля да гласува господин Тодоров. Как да ли? Да. Поименно, да. За. За. Господин Кръстев. И аз съм за. Господин Фарфоров. За. Господин Пехливански. Господин Николов. Да. Господин Кацарски. Да. За. 13 гласували за предложението. Решението се приема. Следващото е номер 5703-5 от 19 май тази година, именно относно учредяване безвъзмездно право на строеж върху имот общинска собственост. Достатъчно ви е втръста на имота, проекто предложението е на лице и имате го. Някой си да го помнят на Исус. Имате думата, господин Николов. Само мисля, че трябва да се запише в точка 2 и конкретно площа, върху която ще бъде учредено правото на строеж, 1000 квадратни метра, защото е записано част от регулиран поземлен имот, но не е записано с каква площа. Ще изискат на този етап съгласието само за имота, който да им го отстъпим на
А проектите ще бъдат типови абсолютно за всички общини и все още нямат яснота точно каква ще бъде необходимата застроена площ. Представиха ни много добре, знаете, доктор Георгиева един типов проект, който е на един етаж, но каква ще бъде застроената площ няма как да го конкретизирам. Но няма да бъде 1000 квадратни метра. Там са предвидени паркоместа поне за 2 линейки и 6 лични автомобила, една абонатна станция за газови бутилки, които ще бъдат пак ставени в сградата. Няма конкретика точно. То в такъв случай ще бъде точка 4. Да, точка 4 пишем. Точно за строената не я знаем точно. Конкретиката няма, защото де-факто се установи, както си спомняте на една от срещите, госпожа Георгиева каза, вижте, то може и 600 метра да свърши работа. Така че в различните общини сигурно различни имоти ще отстъпят. В община Рила са им отстъпили 2 декара и половина. Няма как да го конкретизираме точно как и колко ще бъде застроено. По проекта, ако дава възможност, повечето паркоместа ще се предвиди, защото всички знаете, че в момента линейката изпитва затруднения, когато се налага да изменя посещения в сега съществуващия спешници. Да разбираме ли, че има процедура по разделяне на имота, защото долу е записано новообразуване УПИ с площ 1000 квадратни метра. Ще се разделя и нов УПИ с площ 1000 метра или правото на строеж ще бъде учредено в големия имот с площ 5800 квадрата. Крайна сметка какво правим? Нов. И там ще има достъпно право. Източната страна се предвижда. Страната на Съпарел. Други мнения? Според мен тогава на база на това решение, де-факто кмета не може да сключи договор за учредяване право на строеж за този имот. Не знам, да си го представят юристите все пак. При положение, че има нов имот. Господин Попов. Като идеята да го бъдат проект за кандидатстване и после ще го конкретизираме. Имота как и какъв ще бъде, дали ще го отделя. Други мнения? Просто технически не съм против. Който е съгласен с така предложеното проекто решение да стане такова, моля да гласува по именно господин Тодоров. За. Радова. За. За. Чисти. За съдия. Господин Фарсов. За. Хрибански. Господин Николов. Господин Пецарски. За. Господин Попмихайлов. Въздържал се. Въздържал се. 10 гласували за, 3 въздържали се. Решението се приема. Следващата доклада 57 метра, извинявам се. Относно одобряване на задание и разрешаване изготвянето на проект за ПУП и парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура извън границите на организираната територия и даване на съгласие да бъде учредено право на прокарване и сервитут на елементи от техническата инфраструктура. Водопроводно отклонение за скарване с вода за питейно-питови нужди и външно елзахранване ниско напрежение на строеж малко етажна жилищна сграда до банята. Коментирахме го на широко. Заявлението от Борислав Владимиров Иванов и Елисавета Григорьева Захариева Иванова с искане за извършване на следните административни услуги. Да бъде дадено предварително съгласие, да бъде одобрено заданието, да не ги зачитаме достатъчно дълги и рутинни са докладни. Проекторешението ви е пред вас. Уточнихме го точно къде се намира имота под стадиона. Малко на север. Имате думата за други въпроси. Имате ли мнения?
вчера представител на ТСО беше предоставена информация, така че да гласуваме тогава. Поименно господин Ранов. Да, господин Тодоров. Да. За. Да. И аз съм за. Господин Франков. За. Да. Господин Николов. Да. Да. За. За. С 11 гласували, с 13 гласували за, решението се приема. Следващото доклад. И 58 от 20 май тази година, пак относно одобряване на подробен устройствен план и парцеларен план, правните основания същите, мотивите са описани по-надолу. Проекто решението да одобрим подробен устройствен план с така долу изброените имоти, касаещи малко едноетажна жилищна сграда в района на Света Богородица с служител Стефан Кирилов Петров. Непосредствена близост до параклиса Света Богородица на запад, както го конкретизираха представителите на ТСО. Мнения имате ли въпроси? Да гласуваме обикновено, който е за. Приемане, моля да гласува. Против? Въздържали се? Против? 12 гласували за, 1 въздържал се, решението се приема. Следващата докладна Д59, пак от 20 май тази година, относно одобряване на проект за подробен устройствен план и парцеларен план. Правните основания са същите. Заявителите са Емилия Миткова Петрова, ето искала да бъде проведена процедурата. Сградата за обществено обслужване ще бъде с предназначение хотел, предвиден с този проект в местността Горния Герен. Кадастралната карта на Сипаряване. Това гласи проектното решение, което трябва да одобрим на комисията. Достатъчно широко го коментирахме и беше обяснено. Мнения и препоръки. Обикновено гласуване, което е съгласен с така предложеното проекто решение, може да гласува. Въздържали се? Против? 12 гласували за, 1 въздържал се, решението се приема. Следващата номер 13 от дневния ред. Отново идентично е 3.315 продоволството-1. Одобряване на проект за подробен устройствен и парцеларен план. Правните основания са на лице. Зачетахме и запознали сте се добре на комисията. Знаете за какво става въпрос. Заявлението от Гравилея ЕОД град София е поискано да бъде проведена тази процедура. Предлагаме решението. Основанията са пред вас. Проекто решението гласи одобрява подробен устройствен и парцеларен план със следния териториален обхват по долу-изброените имоти в местността Блатски път. Както разбрахме представители на ТСО, това е на 4-лентовия път вдясно, западно от градината с ягоди. Така ли беше? Вижда цех за производство на продукти от месо. Да пристъпим към гласуване. Виждам, че няма възражение. Обикновено гласуване, който е съгласен, моля да гласува. 13 гласували за. Решението се приема. Следващото номер 14 от дневния ред. Господин Гелев. 3605-1, касаещо даване под наем на имот частна общинска собственост. Правните основания и мотивите са ясни. Проекто решението е Общински съвет Сипарява баня допълва годишната си програма за управление на имоти. В раздел 6 отдаване под наем се добавя номер 179, касаещ поземлен имот частна общинска собственост, местността Бистрина в землището на село Овчарци. Приложени са и необходимите документи. Мнението на комисията, доколкото знаме, за относно цената, по която може да бъде отдаден. Предложението на комисията е да бъде вместо 18-20 лева на декар.
Други предложения? Няма. Който е съгласен да бъде променено дневната цена от 18 на 20 лева, в проекто решението моля да гласува. 13 гласували за. Следващото поименно гласуване за приемане на това решение с така направените промени. Господин Тодоров. Да. Иванова. За. Господин Тодорчийски. Дестев. И аз съм за. Господин Фарфанов. За. Кативански. Да. Николов. Да. Господин Кацарски. За. За. 13 гласували за. Предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е изслушване на господин Диев, шефа на районно управление Дупница. 11 часа беше оговорката, мисля, че вече 11 часа би трябвало да е Следващите... Динето следващото. 15-та точка е срещата с господин Динев, но тъй като все още не е дошъл, 11:10. Добре, ако искате следващото да видим. Ще оставя за накрая. Предполагам, че проблема смени телефона, ама не видиш. Оговорката беше 11 часа. Следващата не знам, не издига. Следващата доклада в точка други, първата, която ви контактувах, относно оптимизиране числеността на персонала в общинска администрация. Господин Билов. Следващата доклада касае относно оптимизиране числеността на персонала в общинска администрация, именно на основание член 21 алинея 1 точка 2 точка 5 от СМСНА и във връзка с оптимизирането. Извинявам се много, господин Динев. Да? Добре, ние бяхме готови. Влизай. След малко само една докладна гледаме за 2 минути. Заповядай. Предлагам Общински съвет Сапарева баня да вземе следното решение, именно одобрява допълнителна численост в размер на една щатна бройка, изнесено работно място на технически сътрудник, който ще осъществява дейностите по обслужване на гражданите по реда на Закона за кадастъра и имотния регистър и то финансирано от собствени приходи в Общинска администрация Сапарева баня, като имаме уверението на началника на службата по кадастъра, че в най-скоро време ще им бъде отпуснато щатна бройка, която ще бъде на нашата територия. Помещението, което им е необходимо да имаме, техническата апаратура ще бъде за тяхна сметка. Така че това е начинът по най-бързия начин да откликнем на желанието на гражданите, пък и на една от нашите служителки. Знаете, че допълнително натоваряне с извършването на тези дейности, без подвижностна характеристика, са вменени като задължение. Имате думата, инженер Нешева, в повече подробности запозната с контактите относно кадастъра и как ще се случат нещата. Имате ли въпроси към инженер Нешева? Да гласуваме тогава за приемане на това решение. Именно господин Тодоров. За. Да. Иванова. За. За. Господин Мартинчийски. Господин Кръстев. И аз съм за. Господин Фарфанов. За. Господин Кативански. Да. Николов. Да. Господин Кацарски. За. Михайлов. За. 11 гласували за. Решението се приема. Добре дошли, господа, господин Динев, господин Иванов. Искате, господин Динев, заповядайте тук. По-удобно ще бъде да не стоите.
трябва още един стол. Може ли още един стол? Може ли повече? Само да не се върси. Имате думата, господин Динев. Благодаря ви, господин председател. Добър ден на всички. Казвам се Борислав Динев и съм началник на районно управление Дупница. Територията, която обслужва районно управление Дупница, включва и община Сапарева баня. Според новите изменения, които са предложени в новия закон за МВР, началника на районното управление поне веднъж в годината трябва да запознае общинските съветници и кметовете в населените места с оперативната обстановка в обслужваната територия. Целта на присъствието ми е да ви запозная с броя на регистрираните престъпления, регистрирани при нас за 2015 година, актуалното състояние до настоящия момент за 2016 година и евентуално да обсъдим предложения, които бихте направили с цел подобряване сигурността на територията на община Сапарева баня. За 2015 година регистрираните престъпления, по които са образувани досъдебни производства в община Сапарева баня, са 77 броя. За предходната година те са 65, т.е. имаме повишаване на броя на регистрираните престъпления. Постигната разкриваемост или процента на разкритите престъпления е 54%. Тоест, повече от половината престъпления, извършени и регистрирани на територията на община Сапарева баня, са разкрити, извършителите са им установени и са предадени чрез прокуратурата на съда. През 2015 година няма регистрирани тежки престъпления на територията на Сапарева баня. Говоря, няма регистрирани убийства, изнасилвания, грабежи. Тоест, приемаме, че района е относително спокоен. До настоящият момент на територията на община Сапарева баня са регистрирани 25 броя досъдебни производства. Има регистрирани 2 тежки престъпления. Това са 2 палежа на лек автомобил в Сапарево и на къща в Сапарева баня. Извършителя на палежа на къщата в Сапарева баня е установен. По случая, касаещ палеж на автомобила в Сапарево, продължава да се работи. До настоящият момент постигнатият процент на разкриваемост от участък Сапарева баня е 62%. Това показва регистър. Това са цифрите. А цифрите нямат приятели. Тоест, на фона на регистрираните престъпления в страната и постигнатия процент на разкриваемост, това е много добър резултат, постигнат от колегите. Нещото, което искам да обърна внимание на всички вас. Община Сапарева баня е, може би,
единствената община в област Кюстендил, която се развива с такъв бърз темп, с приток на инвестиции, с приток на огромен брой туристи през почивните и празнични дни, което пък от своя страна допринася за повишаване на регистрираните престъпления. Тъй като не всички идващи тук да почиват, идват единствено и само да почиват. Нашата констатация, говоря за полицията, е, че има голям брой къщи за гости или къщи, които дават стаи за нощувка, не се регистрират пребиваващите. Искам да ангажирам вас да работите с собствениците на къщи за гости, на хотели, да знаят, че регистрирането на граждани, пребиваващи на територията на община Сапарева баня, е в техен интерес. Може да се проследи движението на хора. Може да се следи текучеството на граждани, които за вас са туристи, но аз ви уведомявам, че многократно на територията на Сапарева баня са идвали лица от активния контингент, регистрирани за множество престъпления, тежки, предварително подготвени и обмислени престъпления извън територията, на която живеете всички вие. Това са факти. Тъй като Сапарева баня преди години се считаше за зимен курорт, но последното наблюдение изглежда, че това е един много силен летен курорт. И зимен, и летен. Тоест, сами знаете, че петък, събота, неделя тук трудно може да се намери свободна стая за нощувка. Започва летния сезон, започва движението посока Сарантериевски езера. Огромен брой текучество на туристи. Повишават се кражбите. Крадат се фотоапарати, мобилни телефони, палатки, раници, изоставен багаж. Летния сезон на летището се организират през почивните дни от различни автоклубове тренировки за мотори, за бъгите, за леки автомобили. Струпване на огромен брой хора. Струпват ли се хора, съчетали ли се с алкохол, това предполага нарушаване на обществен ред, нарушава извършване на престъпления. Голяма част от тези хора спът на територията на Сапарева баня. Регистрирайте ги. Ангажирайте вашите близки, познати, съседи, приятели. Много от вас може би имат къщи за гости. Регистрирайте ги. Това ще помогне на нас, служителите на полицията, да противодействаме по-активно при извършване на престъпления. Идващите в Сапарева баня са главно извън територията на област Кюстендил. София, Перник, откъде ли не, от цялата държава. Виждали сме варненски коли тук. Регистрирайте ги. Не всички са с чисти помисли. Не всички идват да почиват. Относно бежанската криза, която
е свързана с цяла Европа. Миналата година, есента, бяха установени 54 бежанци в село Клисура, непосредствено до община Сапарева баня. Изпратих колегите с началника на участъка и ги спряха, тъй като е територия на Самоков, ги поеха в Самоков. Довел ги някакъв каналджия, оставил ги на центъра на Клисура и ме казал, от тук надолу е Сърбия. Вземаме парите и ги оставил. Ако не ги бяхме спрели, тези хора ще дойдат в Сапарева баня. Има ли информация при вас за лица от този сорт? Подавайте информация на полицията. Подавайте информация на всеизвестния телефон 112. Това са лица, които бягат, търсят убежище, но респективно сред тях има лица, които са извършвали насилие, които са участвали в военни действия, най-вероятно, които са извършили и на престъпления. Не ги съжалявайте да ги настанявате, много от тях имат пари, готови да платят за настаняване, за храна. Не страдайте от излишна милост. Подавайте информация. По-добре да проверим 10 сигнала и да не се потвърдят, отколкото да дойдат тук десетки хора и да създадат едно напрежение в иначе спокойната община. Ще дам един пример. Преди, може би 2 месеца, или месец и половина, от медиите може би сте запознати. Имаше един случай на таксичия, убил приятелката си в София и направил опит да се самоубие, като се беше ударил в колона от автомобили. Настанен в болницата, на другия ден избягал от болницата. Все още не беше известно, че той извършил на това убийство на приятелката си. Като избягал от София, установихме, че е спал в Сапарева баня. Тук, в Сапарева баня. Човек, който умишлено извършил убийство и избягал и се скрил тук. Впоследствие се самоуби в София, за ваша информация. Давам нещо, което е от медиите. Което е свързано и установихме, че той е спал тук. Не е регистриран бил. На територията се провеждат